Чувчи, дойде време да правим ракията. Това определена машина на времето. Ей, глупавата младежния само полишки носят. Никакво уважение. Сам изгубил съм си шесана. Докато чакаме да стане, ще ви разкажа как се запознах с баба ви. Ракията се прави от дестилация на ферментирали плодове. Виж, дядо Еди, правя форнети. Не беше там чесъна. И пък. Ура, стиля крава! Шматка. Сега пък кога сме? Гледаме на Мелан мозъка. Не знам какво очаквах. Бойлер! Добре да отиваме. Даста ла виста, бабче! Вече сме там. Най-накрая открихме. Голямата стъпка истинска. Ще станем богати. Мелан, дай ми фотоапарат. Поне знам, че големи идиот съществува. Добре, ченцовци.